Това е началото на новините на телевизия Шумен. Уважаеми зрители, добър вечер. Аз съм Диана Нинчева. В началото поглед към водещите теми в емисията ни от 12 юли. Последната конференция на шуменските социалисти е проведена според изискванията на устава на БСП и решенията й са легитимни. Започна изграждането на нова чешма на пътя между селата Кълново и Янково. Според местните жители водата е лечебна. Отборът на Националния военен университет Васил Левски стана комплексен победител в традиционното състезание по военен трибой. Конференцията на шуменските социалисти, свикана през май тази година, е проведена според изискванията на устава на БСП и решенията й са легитимни. Това е констатирала общопартийната контролна комисия на заседание от 7 юли. Становището е окончателно и не подлежи на обжалване. Обсъждането е предизвикано от жалба на група социалисти, между които бившият кмет Красимир Костов, Анатолий Стоянов и Валентин Маринов. За зрителите на телевизия Шумен, решението коментира Веселин Пенчев. На 7 юни действително е проведено заседание на общопартийната контролна комисия в София в БСП. Това заседание на контролната комисия е по жалба на шуменски социалисти, измежду които Анатоли Стоянов, бившия кмет Красимир Костов и Валентин Маринов. Знаете и техните медийни изяви, те оповестиха, че ще обжалват тези решения и предходни решения на пленума. В крайна сметка решението на общопартийната контролна комисия е, че взетите от първо конференцията е проведена легитимно, съгласно устава на партията, имало е кворум и са взети легитимни решения. Това е, което е като решение на контролната комисия. Тоест всички съмнения, които се опитваха да се прокарат за нелегитимност на заседанието на най-висшия орган на БСП в Шумен, могат да бъдат изчистени. От което следва извода, че ръководството на партията е в пленума, който бе избран тогава от 33 души и съответно изпълнителното бюро, което е избрано още през 2016 година, продължава да действа. Има изрично решение, че проведения пленум, за който се твърдеше така, че е извършен преврат и е избрано ново ръководство на Общинската партийна организация, че това заседание е нелегитимно и не е имало необходимия кворум, за да взема решение. Тоест този спорен момент вече е приключил. Окръжната прокуратура в Шумен задържа за срок до 72 часа непълнолетен, привлечен като обвиняем за умишлено убийство. На 8 срещу 9 юни 17-годишният задържан заедно с жертвата и други свидетели по делото се събрали в дома на мъж от село Лятно. Почерпили се с алкохол. На улицата той и нанесъл побой с ритници и юмруци, като я повалил на земята. Тя била настанена в болницата, но на 26 юни починала вследствие на жестокия побой. Започна изслушването на кандидатите за съдебни заседатели. Пред комисия с председател Даниела Русева днес и утре те ще потвърдят намерението си да бъдат част от съставите на Шуменския окръжен съд. Проверени бяха мотивационните писма, препоръки и писменото съгласие на кандидатите да бъдат съдебни заседатели. От всички желаещи беше изискан документ от комисията по досиетата, че не са били сътрудници на бившата държавна сигурност. Всички кандидати са представили изискуемите документи в определения от комисията срок до 27 юни 2018 година, 12 часа, с изключение на кандидата Ердоан Юсреф, който не е представил документ за извършена проверка по реда на закона за достъп и разкриване на документите и за обявяване на принадлежност на български граждани към Държавна сигурност и разузнавателните служби на БНА. Утре прослушването продължава. След това документите ще бъдат внесени за гласуване на сесия на Общински съвет на 26 юли. По процедура кандидатите трябва да получат одобрение и от страна на съдиите във Варненския апелативен съд. Мандатът на новоизбраните съдебни заседатели започва от 1 януари 2019 година. Важна информация за шофьорите: затварят за всички превозни средства отсечката от кръстовището на улица Марица
и улица Климент Охридски над паркинга на магазин Лидъл до кръговото на Пети полк. За живущите в района ще бъде осигурен достъп в участъка от улица Климент Охридски до улица Пероника. Ще бъде затворен и участъкът от кръстовището на улица Васил Априлов и Васил Друмев до Пети полк. За нормалното предвижване до района на МБАЛ Шумен ще има осигурен неограничен достъп по улица Васил Априлов от към булевард Симеон Велики за всички пътни превозни средства. Временната организация се въвежда от тази вечер и ще остане в сила до изграждането на кръговото кръстовище. Целта на ограничението е да се осигури безопасност на движението при доизграждането на кръговото кръстовище на улица Марица и улица Васил Друмев. Жители на село Янково, начело с кмета Веселин Петков, започнаха изграждането на нова чешма на пътя между селата Кълново и Янково. Според местните хора, водата е лечебна. Зад инициативата застава и кметът на община Смядово Иванка Петрова. Местните хора разказват, че преди години близо до мястото е имало чешма, но тя е била разрушена. Кметът на Смядово Иванка Петрова подкрепя усилията на жителите. И се оказа, че тая вода е била лековита. Дори разговаряхме с човек, който е изликуван от там, който не се е ликувал с нищо. Аз оня ден посетих местото и само за 15 минути, докато бях там, двама човека дойдаха да се пълнят водата. И мисля, че по-хубаво, разбира се, да пием такава горска вода, отколкото всичко друго, което ни консумираме в момента. Според кмета на село Янково, Веселин Петков, идеята за чешмата е дошла от жители на селото, които са пожелали тя да е на място, достъпно за всички. Поех ангажимента, естествено, нали, с подкрепата на госпожа Петрова, защото без нея един километър сме прекарали трасе. Маркуч, който съм прекарал даже лично аз. Ето тя, водата вече се вижда тук. Имаме идея сега, нали, какво ще стане тук, с някаква лека отбивка, с хубава чешма, една хубава беседка. Предполагаме хората да го пазят и да го оценяват. Необходимата сума за изграждане на чешмата е около 5000 лева. Хората от село Янково са готови да се включат с доброволен труд и се надяват до края на август от чучурите на новата чешма да потече лековитата вода. Отборът на Националния военен университет Васил Левски стана комплексен победител на провелото се в Шумен традиционно състезание по военен трибой. Надпреварата включи стрелба с автомат Калашников, хвърляне на граната в цел и 8000 метра крос в пресечена местност с снаряжение. Второто място зае отборът на 68-ма бригада на специални сили Пловдив. Трети са сухопътните войски. В тази годишното състезание по военен трибой участваха сборни отбори на сухопътни войски, военно-въздушните сили, военно-морските сили, сили за специални операции, служба военна полиция, Националния военен университет Васил Левски, 61-ва Стрямска механизирана бригада и 2-ра Тунджанска механизирана бригада. Изключително приятно впечатление ми прави това приятелство между вас, между отборите. Това показва, че състезанието е минало в духа на ферплея, че сте ни приятели, както се казва, в работата и в службата, независимо, че сте опоненти на терена. В крайното индивидуално класиране първенец е майор Константин Стефанов от Националният военен университет Васил Левски. Втори се нареди Илия Куцаров от тима на военно-въздушните сили, а трети е Валентин Бурмов от Националният военен университет. Тайната на успех е в подготовката и сърцата е се отдай на работа. А колко време се подготвяхте? Лично аз съм в този спорт отдавна, още от 2002 година, и така че не ми трябва много време за подготовка. Но се радвам, че моят отбор успя да стане тази година шампион. От 7 години насам не се беше случвало. А защо решихте да сте част от българската армия? Това беше много назад във времето. Исках да облича униформа, да я нося с чест и гордост. Според полковник Делян Димитров, тази година състезанието е минало на високо ниво и отборите са се представили отлично. Светът е футбол, а емоциите се повишават с очаквания финал в неделя. Световното първенство по футбол завършва с финала между отборите на Франция и Хърватия. Вълнуват ли се шуменци от голямото световно спортно събитие? Вижте!
ще гледате ли финала на световното в неделя? Ще го гледам, разбира се. Кой ще спечели? Франция или Хърватия? Аз съм за Хърватия. Естествено, Хърватска, ние сме за тях. Естествено, но си мисля, че Франция ще надделей, но Хърватска ще вземе победата. А ти за кого си? Ами, за който спечели. Нямам фаворит. За Франция съм. Аз съм за Хърватска. Защо? Ми защото там има много известни футболисти от Реал Мадрид, от Барселона. Ще гледате ли световното първенство в неделя и кой според вас ще спечели, Хърватия или Франция? Франция, бих казал аз. Значи ще го гледате? Да, разбира се. Да, ще гледам. Според мен Хърватия ще би. Много добре играха, много съм доволен от играта им. Надявам се, че ще спечелят. Така, това е вашият отбор, да, така? Да. Все пак балкански отбор, за първи път в историята си, може да спечели световната купа. Аз съм привърженик на Хърватска. Тя да спечели. Според нас Хърватска. Всички ли сте на това мнение? Не знам, моето мнение. Моето мнение е това пък, не знам. А какво мислите за Франция? Еми, те са добри, но те са по-бързи и по... Се струва, че ще спечелят. Кой според вас ще спечели? Според мен е Франция. Франция? Франция. Това е вашия фаворит и... Да. Сигурен съм, че ще спечелите. Няма кой друг. Според мен е Франция. Който по-хубаво играе, те да спечелят. Франция. Франция. Кой според вас ще спечели, Хърватия или Франция? По принцип съм за Хърватия, но според мен силите на французите са по-хубаво. Дяваме се Хърватска да спечели. Надявате се и това, вие сте за Хърватите. Да, за Хърват. Си пак са ми съседи тук, са от Балканите. Има надежда те да бъдат шампионите. Може би Хърватия, не знам. Кой ти е фаворит, Франция или Хърватия? Франция. Франция, за Франция ще викаш? Да. Ще гледате ли финала на световното? Разбира се. Да. Така и кой според вас ще спечели? Франция? Съм за Франция, гледам, да. И вие сте за Франция? За Франция съм, да. Още от начало казах, че те ще спечелят. Се надявам. Аз за Хърватия. Хърватия? Да, за Хърватия. Много стисна държа. Така е. Очакват ни горещниците. В дните от юли това са 15, 16 и 17. Дали ще вали и какво ще бъде времето? Прогнозата на шуменските синоптици само след минути в прогнозата за времето. Разделяме се с пожелания за приятна и спокойна вечер.